Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН, аз съм Инна Виденова. Ето какво ще видите. Зрелищен инцидент. Лек автомобил се обърна по таван. Благотворителна кампания за Алекс от Русе. Полицаите ще получат парите си за униформи. Колективно трудовите договори и социалното осигуряване са сред темите, които днес коментира президентът на КНСБ Пламен Димитров в Русе. Той беше на посещение в Крайдунавския град. Лидерът на КНСБ обяви, че има резултати, които доказват, че там, където има колективно договаряне, заплатите са с 12 до 15 на 100 по-високи от фирмите, в които има синдикати. Всъщност минималната трябва да расте с поне този темп, което за да запазва това съотношение, което не е 50 лева. Според нас е поне 60, даже 70 лева на година трябва да расте минималната заплата, за да запазва тези съотношения с прогнозата за увеличение на средната заплата за страната през следващите години. КНСБ ще настоява за максимален осигурителен доход до 3000 лева. Това означава максимална пенсия от над 1000 лева. То е 2006 в момента, да стане 3000 лева. 400 лева нарастване, за да компенсираме тези 4 години неувеличение и за да можем от тук нататък да вместим и допълнителните плащания, които искаме в системата, да може да генерира допълнителни приходи, за да ги покрие в разходната си част. Пламен Димитров коментира и ситуацията в русенската корабостроителница. Оказа се, че част от бившите служители са успели да започнат работа. Останалите обаче все още очакват завода да заработи отново. И се надяваме все пак това бюрократично предприятие за Русия да заработи и всички да се върнем, които все още не сме почнали да имаме място работа, да се завърнем на работните си места. Предприятието беше запечатано заради дългове. Документите на служителите дори бяха под ключ и това затрудни прекратяването на правоотношенията им. След намеса на институциите и омбудсмана Майя Манолова, трудовите им книжки бяха оформени. Полицията в Бяла откри 29-годишния Найден Димитров. Той беше обявен за издирване по молба на близките му. Младият мъж е установен в района на гара Бяла. Найден Димитров беше в неизвестност от 4 юли тази година. Зрелищен инцидент стана днес след обед в Русе. Шофьор на кола, движеща се по посока булевард България от квартал Средна кула, загубил управлението над автомобила, завъртял се и се обърнал по таван в съседното платно. Водачът на колата е невредим и разказа, че е излязъл през багажника, въпреки че отварянето му от вътрешната страна на автомобила не е лека задача. На шофьора е направена проба за алкохол, която е отрицателна, но въпреки това той беше с доста при повдигнато настроение. Дали обаче инцидентът е реално пътно происшествие или просто шега, не е ясно. По пътното платно няма никакви следи от спирачки, а автомобилът е почти без щети, освен счупен прозорец. За проблем с новоизграждащ се подход към гаражи сигнализират граждани в Шумен. Според тях той е прекалено стръмен и това ще затрудни движението на коли. Гаражите, които се намират край блока на улица Цар-Освободител номер 7, са под нивото на улицата. До сега колите са излизали по съществуващ подход. Сега обаче се изгражда нов подход, тъй като старият излиза в новостроящ се частен паркинг. Наклона на новото пътно съоръжение обаче тревожи шофьорите. Какъв е проблема всъщност? Че не мога да излизаме отдолу от гаражите. Що те стръмва? Я виж какъв е наклона. Задния край на по-дългите коли ще отправо. Според плановете в община Шумен, старият подход е бил създаден от кули, а не е бил заложен в плана на града. От септември 2015 година парцела до блока е с продадено право на строеж на частно лице. В близост до тези гаражи се изгражда нов паркинг, за който е продадено право на строеж от общината. В паркинга нарушава съществуващия достъп до гаражите и проекта предвижда нов подход, който е в имота, в който са разположени гаражите.
Според одобрените проекти за новото съоръжение, то не би трябвало да е прекалено стръмно, тъй като всички зададени параметри отговарят на нормативната база в страната. Въпреки това, от община Шумен ще назначат проверка, за да се установи дали проектът за изграждане на подстъпа се изпълнява правилно. Пожар горя във военния завод Дунарит с нощи. Там се беше запалил механичен цех. Сигналът е подаден малко преди 19 часа. В цеха са се възпламенили разредители за обезмасляване. Незабавно на мястото на инцидента са изпратени три екипа на пожарната. Огънят бързо е бил потушен. Екип на Центъра за спешна помощ Русе е извършил преглед и е оказал медицинска помощ на 57-годишен работник, който е освободен за домашно лечение. Няма информация за други пострадали. Щетите от инцидента са само материални. Няма данни за умишлен палеж. Не е имало и предпоставка за по-сериозен инцидент във военния завод или взрив. ЮНЕСКО одобри обявяването на Сребърна за биосферен парк, отговарящ на условията и изискванията, приети през 1995 година в Севилската стратегия. Промяната ще даде възможност за популяризиране на природната забележителност като марка и създаването на туристически маршрути, продукти и услуги. Сертифицирането на Сребърна като биосферен парк ще позволи използването на природните ресурси от човека и няма да се говори само за научни изследвания и образование. Това дава възможност появата на нови идеи, нови проекти, влагането на нови средства и нова реализация, използването на резервата Сребърна в нова светлина. Това ще даде възможност на населението на територията на община Силистра да развива различни видове производства, различни видове земеделие, да има различни марки, които да популяризира. Промените налагат обособяването и на трета зона, освен съществуващите до момента защитена и буферна. Новата, така наречена преходна зона, ще обхваща всички населени места в Силистренска община. Решихме да включим цялата община, защото в община Силистра има утвърдени различни марки от културен и икономически аспект в различните населени места. Например, фестивалът на Маджуна, който се провежда в Смилец, фестивалите, които се провеждат в Сребърна, в Иширково, в Силистра. Очакванията са за увеличаване на международния престиж, икономическото и културното развитие на общината, което ще е и допълнителен аргумент пред държавните институции за отпускане на проекти и приоритетно финансиране на дейности в тази територия. Полицаите ще получат пари за униформите. Това решиха без дебати и в консенсус в парламента. Дни след протестите на полицаите в София стана ясно, че за служителите на реда ще бъдат отделени 29 милиона лева, с които ще им бъдат изплатени средствата за дрехи в периода 2011-2015. Средствата за униформите ще бъдат отделени от държавния бюджет. Най-вероятно служителите на реда ще получат парите заедно с заплатите си. От левицата обвиниха вносителите на закона, че причината за взетото решение е протестът на полицаите. Заместник-министърът на МВР Красимир Ципов каза, че предназначените за служителите на реда средства ще бъдат индивидуално разпределени за всеки един полицай. Премиерът Бойко Борисов уточни преди време, че средствата, които са били предназначени за дрехите на полицаите, са били използвани за АЕЦ Белене. Припомняме, че заради намаления бюджет на МВР, много полицаи напуснаха работа, като най-осезаемо това се усети през 2015 година. В момента се обсъжда увеличение на бюджета за полицаите от 2018 година. Продължаваме с международните теми. Групата на социалистите и демократите в Европейския парламент призова председателя на Европейския съвет Доналд Туск да свика извънредна среща на високо равнище на Европейския съюз за миграцията. Според групата, да се чака до октомври за подобна среща е възмутително. Необходимо е най-накрая да се приложи механизмът за преразпределяне на мигрантите в трети страни. Регламентът от Дъблин трябва да бъде преразгледан и адаптиран към настоящата ситуация. Заедно с това Европа трябва да засили усилията си за стабилизирането на Либия. Категоричен е председателят на групата Джани Питела. Цифрите говорят сами. Повече от 85 000 мигранти са пристигнали в Италия по море за първите 6 месеца на 2017 година, което превишава с 10% броят за същият период на миналата година.
Броят на мигрантите от Либия тази година се очаква да превиши 200 000 души, колкото бяха отчетени миналата година. Италия се превърна в първокласна гореща точка за прием на мигранти след сделката между Европейския съюз и Турция. Великобритания няма да плаща повече от необходимото на Европейския съюз. Това каза младши министъра по въпросите, свързани с Брексит, Стив Бейкър. Той не посочи сумата, която трябва да бъде изплатена на общността. Великобританският политик Бейкър заяви, че е наясно с правата и задълженията на страната си към Европейския съюз. Затова и ще преследва интересите на държавата си. Припомняме, че по-рано тази седмица външният министър на Великобритания Борис Джонсън заяви, че сумата, която общността иска от Обединеното кралство, изглежда като изнудване. От друга страна, главният преговарящ на Европейския съюз за Брекзит Мишел Барние каза, че въпросът с правата на гражданите, както и този за ролята на съда на Европейския съюз, все още стоят на дневен ред и че преговорите за търговско споразумение няма да започнат преди те да бъдат разрешени. Връщаме се отново у нас. Жътвата в Добричко е в разгара си. Вече са рекултирани над 30% от засетите с пшеница площи от общо 1 213 000 декара. Средният добив е 569 кг от декар, а качеството на зърното е много добро. Най-висок добив от пшеница бележат стопаните от община Генерал Тошево 630 кг от декар. Техните очаквания са тази годишната реколта да достигне и 720 кг. Изкупната цена обаче е ниска, споделят зърнопроизводители. Миналата година 260 лева, в един момент отиде около 300. Другото, което е хлебна пшеница, не търсят, но се заделя. Те се продават отделно, но на една и съща цена се изкупува. Жътвата на ечемика в региона е пред своя край със среден добив от 470 кг от декар. Прибрани са и една трета от засетите площи с маслодайна рапица. При тази култура средните количества са 278 кг от декар. Състоянието на пролетниците към момента е добро. За сега е добре, трябва след 10-15 дни да свършим жътвата, ако може да завали един дъжд. Да ги освежи. Така, за лятото още малко да стават още по-красиви. Според по-опитните стопани вече се чувства липсата на влага, въпреки проливните дъждове, които предхождаха жътвата на пшеницата, а на места достигнаха и 100 литра на квадратен метър. Три дни централен Добрички квартал е без вода заради последователни ВИК аварии. Два дни служители на водното дружество копаят на едно и също място и пукат тръба след тръба. Едновременно с това мазетата на нова сграда се пълнят с бистра вода от неустановен подземен теч. Реки от питейна вода се излива по улиците в града с най-много загуби на живителната течност и с една от най-високите й цени, докато добричли изнемогват в юлските жеги. Заради повреда на магистрален водопровод на 11 юли цялата централна част на града е без вода. На следващия ден възниква авария по улица Иван Вазов и отново голяма част от центъра е без вода до 19 часа. Три часа по-късно чешмите отново пресъхват заради фонтан на същото място. В момента нямаме вода и голям ад и ужас. Снощи в 10 часа ме на една жена и казва, бързо пълнете, защото спират водата. И докато каже, и наистина я спряха, и явно, че газаторите минават само да засичат водата, но не я доведомяват хората. От вчера почнаха да работят по аварията и днеска се надяваме да го правим, но снощи цялата улица беше като река. Обяснението на ВИК е лаконично. 70-годишни етернитови тръби, които се пукат от най-малкото налягане. Отстраняват една авария и на същото място се пука тръба на по-ниско ниво. Заравянето и преналягането, когато се е получило, се чупи тръбата. В 9:30-10 вечерта. Не веднага, когато сме правили аварията, в 10 часа вечерта. По същата улица има и паралелни, но невидими течове. От март мазето на новопостроена кооперация се пълни с вода. Подавал съм жалба, идваха няколко пъти, взимаха проби, един път пробите показват едно, друг път друго. Обитателите на сградата са инсталирали помпа, която изпомпва между 100 и 200 литра на час бистра вода и я отвежда в канализацията. И вече пети месец чакат решение на проблема. Малко по-надолу имаха същия проблем. Разкопахме, видяхме, прекъснахме едно отклонение, водата продължава да има. Добричли вече очакват като панацея водния цикъл, чиято първа копка най-сетне е насрочена за понеделник.
Благотворителен базар в помощ на 7-годишния Алекс от Русе организира приятелка на семейството му. Те имаха нужда от нашата помощ, за да съберат сумата от 100 000 лева за спешна операция по премахването на тумор от мозъка на детето. Какво предстои на Алекс, вижте в следващото видео. Организатор на базара е Галена Георгиева, близка приятелка на семейството. Тя разказва, че е имала желание да даде голяма сума за операцията на Алекс, но поради липсата на средства е решила, че може да направи базар. Паричките от базара да ги даде на някоя друга кауза, за някое друго детенце, за да нещо, което също е примерно спешно в момента, за да мога да помогна и аз. Много хора са изработили ръчно неща за базара. Кони, картини, ръчно изработени меденки, гривнички ръчно изработени, също от доста хора ни изпратиха чисто нови дрехи, дарени от приятели с магазини, какво още, ваучери за фотосесии, ваучери за маникюр. Въпреки че средствата вече са събрани, трудната част те първа предстои. Имаме вече дата на 14 август. Трябва да сме в клиниката в Хановер в Германия и съответно самата операция ще бъде най-вероятно няколко дена след това. След операцията изследванията продължават. Като Филипина предполага, че ще минават доста контролни прегледи, както са били сега на два пъти в годината. Освен събраните средства продължават да идват макар и по-малки суми, така че освен основната сума, имаме и средства малко отгоре, които предполагам ще ни стигнат. Базарът продължава и утре. Всеки, който има желание да го посети, може да го направи между 9 и 20 часа пред гимназията по дървообработване в Русе. А екипът на ТВН пожелава на Алекс успешна операция и щастливо детство. Завършваме със спорт. Шампионът на България Лудогорец загуби неочаквано с 1-2 от Жалгирис в първия матч от втория квалификационен кръг за класиране в груповата фаза на Шампионска лига. Паса сега е за Анисе, той отклонява към Джонатан Кафу. Анисе завършва, Лудогорец повежда в резултата. Орлите поведоха през първата част чрез Абел Анисе, който овладя чудесен пас от Вандерсон в 18-та минута на двобоя. След почивката обаче лудогорци допуснаха много грешки в отбрана, които бяха наказани от литовския отбор. Резервата Серж Нюаджи, който е бивш футболист на ЦСКА, бе в основата на обрата, като първо изравни в 78-та минута, а в 85-та французинът асистира на Куклис за 2-1. В добавеното време Шернас получи втори жълт картон и бе изгонен, като ще пропусне реванша след седмица в Разград. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.